Откъде идват морските отпадъци? Една част от морските отпадъци идват от канализационните и земеделски отпадъци в крайбрежните води. Отделят големи количества азот и фосфор, които предизвикват буен растеж на водорасли. Когато тези водорасли се разграждат в крайбрежните води, изчерпват кислорода, а това води до смъртта на много морски видове. 10% от морските животни, които се считат, че биват ежегодно убивани от пластмасите, са морските бозайници, китове, делфини и тюлени. Наред с пагубния ефект от лова, заклещването или оплитането в пластмасови изделия или тяхното поглъщане са довели до почти пълното изчезване на много популации морски животни. Милиони тони пластмасови отпадъци замърсяват водите на океаните. И това е един от основните причини, която може да доведе до разпространяване на опасни зарази и до изчерпване на много хранителни вериги. За да се справим с проблема морски отпадъци, трябва да ограничим изхвърлянето на морски отпадъци в Черно море, също така и вливащите се реки в него. Всички трябва да сме съпричастни с проблема. Затова трябва да се усъвършенстват уменията за почистване на разливи от петрол. Да опазим морето чисто от замърсявания!